Четвъртокласничка от Добрич спечели първо място от национален конкурс за литературно творчество и изобразително изкуство, посветен на родината. В инициативата са участвали 1085 деца от 26 области на страната. Жанет Живкова от Добрич спечели първа награда в първа възрастова група в категория литературно творчество от четвърти национален конкурс България в картини и слово. Жани много обича българският език. Тя го е доказала, защото все пак 4 години работим заедно. Изненада ме, защото това е едно сериозно постижение. Стихотворението «Сезоните на моята родина» е предпочетено пред повече от 200 литературни творби. Аз обичам моята родина с 4 сезона, тя ме е любима. Пролет, лято, есен, зима, всеки красотата той си има. И да те питам и теб, изненада ли те наградата? Ами да, много се впечатлих от това, защото точно от 200 участника са избрали точно моето стихотворение. Жанет е получила множество награди, грамота, медал. Те бяха връчени вчера в град Търговище. Грамота е получила и нейната учителка. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност. Денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ. Бърза реакция с мобилни екипи. Монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение. Инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност.